Мириш ли ми кръка? Ами, Чакай. чакай малко да го отдушна. Един момент. Не дей се стоя. Не обувката. Не обувката. Малко. Еми, Да. кръга, който нямаш ли? Да. Аз какво мериш тогава? Ти да пробвапна, бе, чакай, какви са тия лиги. Защото го няма като цяло. Брат, гнус ме хвана тази вода, брат, чай да излезна. Ей, предло. Прадло, какво си позволяш? Айде, Така. Жената ме Хайде заставя. вънка. Така, ви си стоите в пикняната вода, ние брат, ще ти сме нали тук ме да питаш ще... защо водата стана черна, бе, брат? Да не се настрам. Манши, виждам как ме гледаш. Бейби, имам си приятел, виж тук до мене. Не те гледам, пращаше имейли от чужди имена. Не, ме не гледаш, аз се виждам. Един беше изпратил. Яла насам. Погледни ме право в очите. Погледни ме и кажи, че не ме гледаш. Погледни ме право в очите и кажи, че не ме гледаш.